Kıcı tatı tatı tatı. Oo. Ha? Tatı. Tva tatı. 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 Da. Riba. Riba. Само се въртиш очите и се чудиш каква шашкания да направиш. Каква летна на майка си такава една. Тати! Оу! Оу! На, занеси семки от татък и ги остави на масата. Видим как се изпълнява задачата. На масата ги остави. Тури ги на масата там отгоре. Браво на Симона! Браво! Тати! Кажи тати, бата. Това тати! Това тати, да. Днес сме 26 декември. Четвърта година. Симонето на година е 9 месеца. Симон, дай да те оближи тати ти, къде си Чарли Чаплин. А, какво ще кажеш? А? Тати. Какво се шиеташ, ма дете? Не, ще го скъсаш това. Не пипай. Чуваш ли ти? Ще дойде цура да те би. Тати няма. Тати няма. Тати няма. Няма нищо вътре. Е, верно няма е. Не знаю, чуешь ли в такси, то каква глупость и здрасти. Чик, неговото куче донесло един драп. Коста си единито. Това направо стана супич.